Абе, бай Речик, я ми кажи твоя милост. Либерал ли си? Консерватор ли си? Май, че си консерва, както виждам. И аз, ако питаш, не мога да ги разбера. Нито едните, нито другите. Ама хайде, да ни им остане хатъра. Знаеш, а лъж верише то. Не е шега. Па, да ти кажа ли правичката? Тука, дали няма някой да ни подслушва? Да ти кажа ли правичката? И едните, и другите са маскари. Ти мене слушай. Па се не бой, маскари са до един. Ама какво да сториш? Не се рита срещу ражена. Търговийка, предприятийца, процеси имам в съдилищата. Не може. Не си ли с тях? Спукана ти е работата. Па и мене, нали ми се иска, я депутат да ме изберат, я кмет, келепири ма в тия работи. Хората пара натрупаха. Ти знаеш ли, хубаво, ама като ни им клатиш шапка, дявол не може те избра. Те, аз съм врял и кипял в тия работи, че ги разбирам. И Речек, едва ли се е съмнявал, че гостът му разбира тия работи.